Един от топ уредите за корем. Уникален уред за корем, така наречения Up Cluster или някои го наричат люлка за корем. Сега ще ви демонстрирам как работи. Първо тук може да си направиш дължината. В случая аз съм си я направил за моите лакти и ръце, нали, за удобен захват. Качваме се. Който иска може да си сложи тежести, петички, 2,5, десятки, какви тежести иска и се тренира така. Другата функция, в която може да отворите вече и ротари торсото, е отзад има бутон, освобождавате машината и става подвижна самата пейка. Демонстрирам, като вече при вдигане на краката може да извъртате самия торс. Наляво, надясно, мога и само наляво да тренирам, мога и само надясно. Ето. Така хващаме и корема, и самия ротари торс на тялото. Тук също има за слагане на излишните тежести, когато спрете работа. Машината много лесно може да се мести, когато се хване от тук, става на колелца, така се окантаря и самата машина много лесно може да се пренася навсякъде, дали в джим или в къщи.